Освен... Няма да фърмуш. Не. Аз също им обяснявам. Освен... Бойордане, крещай тебе, Господи, Троическия ви се поклонение. Родителе, Богаски, детелствуваше тебе, възлюблена Господи, именуя. И дук биде голубине, избествуваше слаби с утвърждение. Явлен се, Христе Боже, и мир просвещай, слава тебе. Един мой детек не кажем. Добре ли? Добре. Хвърлям. Мете, вземем хвърли. Не, нетка ли? Отдова нагоре. Айо! Айо! Ай! Ай, Марко! Ай, Васе! Ай, Васе! Ай, Васе! Ай, Васе! Ай, Васе! Ай, Васе, изядете! Ай, Васе! Е, панал. Побързни си! Браво, браво! Успя, пребори се с голямата конкуренция. Да, да. Желай нещо на всички по повод днешния празник. Здраве, щастие и само Левски. Дигай кръста, да. Дигай кръста. Айде, знамето, айде, знамето. Пожелайте нещо за по повод днешния празник на всички жители на село Самуилово и на общината. Пожелавам само здраве. Другото, всеки си го може колкото си го може. Тук момчето се извика само Лески, аз ще викна само Бела, т.е. е наш отбор. Беласица започва днес. Да, днес от 2 часа първа тренировка ще ги наблюдаваме. Ще имат ли успех този сезон? Надяваме се и сме почти сигурни.